ще говоря по-силно, хора, здравейте, защото печката работи и искам да ви кажа, че днес ще ви покажа какво си купих от едни магазини. Да започваме с първото нещо. Първото нещо е ето този гланц, който е на Baleo DM. С много хубаво. Така изглежда вътре. Много е неудобен, става само за вкъщи и не ви го препоръчвам. Просто го взех за моите сусни, защото се напуват, иначе не си заслужава и е 3 лева, супер добра цена. Но просто не го взимайте, ако го носите по чанци, защото ще ви взима изключително много място. Не че му правя рекламация. Ето го. Той сега ще ви покажа как седи. Ето така. Просто и после, ако ви остане, така си го правя. Готови. После го размасям леко в ръцете. Да преминаваме към следващото нещо. Купих си ето тази фигурка от Макдоналдс. Мислих, че между един пълн, но си избрах нея. Защото това от Куруми и там Hello Kitty ми е любимото. Синичко, ето така. Винаги е с цвета синьо, има много тениски, такива на шопа. И струваше 1,30. И ето му е картичката. Така, следващото. Сега няма това много да ви го показвам, ама все пак набързо. Това ми е от DM, това ми е от McDonald's, както ви казах. Това много няма да го покажам, понеже са ебело. Набързо ви ги показвам, те са от Waikiki, много добра материя. Ето ги, аз нося боксерки. Ето ги, много са хубави. Аз даже не съм ги ползвала, така че нищо няма да ми стане. Така. Ето тези лилавите. Waikiki си ги купих, бяха на 5 лева, 3 чифта. Така, и ето тези. 100% памук. 146, 150. Няма да ви покажам как ми седат, все пак. Това е доста лично нещо. Опа. Даже по-лично от потниците, понеже се слага на слабите места. И затова не е много препоръчително да ви го показвам. Купих си тези боти от Waikiki пак, понеже са супер добри. Много добра материя. Струваха към 40-50 лева, нещо такова, или 30 на ответ. Да, 30 лева да го кажем. 34-36 съм по принцип, но ми бяха доста големички. Много са яки. Вътре са мекички. Да, 27 са, но така ви показвам. 30.